Преди да започне да се занимава с овощарство, проверява в книгите и интернет по въпроси от своите клиенти, като постепенно натрупва знания, които прерастват в любопитство. Когато обаче идва момента за присъединяване на България в Европейския съюз, установява, че трябва да инвестира в висше образование, за да се занимава с овощарство и завършва с квалификация за агроном. След това вече има право за създаване на овощен разсадник, регистрира се и стартира като производител през 2011 година. В момента има разсадник с 3 декара, като смята да го увеличи на 5, за да може да произвежда сам както подложките, така и калемите. Всяка година в разсадника се произвеждат овощни дръвчета върху 1 декар, за да се получат около 7-8 хиляди дръвчета, които се продават. В момента едно овощно дръвче струва 5 лева, като себестойността му е около 2 лева, тъй като цялото производство осъществява сам. Казва, че продажната стойност на дръвчетата не се е променяла от близо 10 години. Разказва, че цикъла на овощарство е много дълъг, като производството е на 3 години, а през всяка година поради различни причини отпадат растения. Ще се опита да кандидатства за финансиране за модерен верижен трактор, който да използва за изваждане на овощните дръвчета. Предлага съвети за плододаване на овощното дръвче. За да роди бързо дръвчето, ябълката и праската специално втората година съвсем нормално да дадат плод, трябва да се формира коронката правилно, т.е. клончетата, които израстват от стъблото, да израснат по тъгъл от 45 градуса, дори и по-голям. Овощните фиданки и храсти трябва да се засаждат от 10 до 20 октомври, като приключването на засаждането трябва да бъде 10 дена преди земята да замръзне около 3 декември.